Тия пари? Христо, парите бе глупак. Христо Ботев, къде беше Христо Ботев? Мразя автоматика. Действително да го повтаряш. Ботев, къде е убит Ботев? Ботев, къде е? Роден Карло Калофер, къде беше? В Калофер. Убит. Слиза от Радецки, обаче къде? Радецки. Никъде сме в момента. Ами не знам. И там на баби и дядовци, айде стига се такова, свивай. Са много. Да. Добър ден! Добър ден, нападение ли нещо става? Не, извинявам се, може ли да напомните къде е убит Ботев? На връх Мола. Нещо сте сбъркали. По исторически, казвам. Формално? Формално някой четник че го застреля, но дали е истина. Ама къде? На Колчица. Тук наблизко ли някъде това? Не, Врачанския Балкан. Врачанския Балкан. Не, Врачанския Балкан. Къде минаваме? Враца нататък? Роман, Бишовиците, Мездра и Враца. Добре. Магистралата. Благодаря. Бързо ще закъснеш. Губиш ценно време, момче. Стигнем ли до Роман и ще питаме оттам за къде, за Околчица. Там някъде около Роман. Гледам, ама нямам нищо. Околчица. Околчица. Абе, той пък, знаеш от колко години уча Ботев и Околчица, никога не съм чула, че е убит там. Маля, толкова съм злеста с география. С кое? С географията. Това е история. Да, извинявай. Никой ми се извиняваш, ами кара, не ми се извинявам въобще. Всъщност, аз не знам Ботев да е убит в интерес на истината. Как нали си писал писмото, като... Нещо ми обягва. Има едно писмо, дето е писал там едно Ботев няма писмо, има... стихче там. Бъркаш с тоя, с Дебелянов. Христо Ботев, къде е убит? Върчанския Балкан. Кой? Върчанския На Балкан. връх Вола. Там. Там. Иска да му си умрял там. Ами аз размишлявах и сетих, че няма спомен Ботев да е убиван. Не, защо си мисля, че след като изляза от кораба Радецки са го издумкали. Всички такова. Всички скали. Извинете, за Видин насам ли? Не ми е хубаво, никога да ходя по горите тук. Не, на мен ми е хубаво, че да се Не, гледай, не ми е хубаво да се разходя. Всеки пътека нещо такова от сорта, ама пък да върне... Да, да върне за някой апа на патка да... Имате ли вино? Имате ли вино? Не, пета чаша. Имате ли руйно вино? Дайте го на нас. Имате ли вино? Две! Прощавайте, две! Кото е вкусно, аз за мен какво ми интереса. Пи, тя ще ти каже, няма смисъл да си какво пиш гъмса от 2003, ако обичате. Прощавайте, 6! Махах се окандилкам. Прощавайте, 1! Сега да забравим всички мъки. Това си кеф. Аз усмолих 5 чаши. Дама на нас не казах, че ще трябва да бъде по-добре. Последната? Коя последна? Първа и последна Добре, 4. 4 ли? То друго няма. И трябва да отидем при Годжи. На гости. На гости. На майка. Седи още един литър. Да, само да не ме черпят с вино.
някакъв компромис. Аз не мога да го изиграя, сериозно ти казвам. Сега да мога да ги играете двама. Не може един... Аз не мога да играя такива истории. Аз го обърнах насам, вече за ретира, защото си плетиш краката. Абе, ти не кубеш, защото Я го насам, бе, ти се пускат като добрето. Както обикновено, мъжете поглеждат по-несериозно на народните танци от края време. Аз не мога да си го обясня. Жените по-добре посрещат това нещо. Продължавате. О, най-сетне, мерси много.